Здравейте! Здравейте, приятели на разумното хранене! Здравословните храни съдържат една-две здравословни ползи. А суперхраните съдържат комбинация от многобройни ползи. Те са едни мощни храни, които са с впечатляващо количество хранителни вещества и с много лечебни ползи. Съдържат витамини, минерали, аминокиселини, съдържат ензими, съдържат полезни мазнини и ни помагат много. Аз съм Цветанка Софиянска и днес ще ви разкажа как всъщност ни помагат суперхраните. А те са ни належащо необходими, защото обикновено консумираме храни, които имат ниска хранителна стойност. Те съдържат и в много случаи съставки, които не са вредни, буквално са вредни. Освен това, тези съставки затормозяват нашето храносмилане и тези храни всъщност не ни помагат, а в много случаи имаме проблеми. Например, можем от тях и при неправилно хранене, по принцип лоши хранителни навици, да се разболеем от, да кажем, диабет, да си донесем един проблем, такъв като затлъстяване, можем да получим някое сърдечно-съдово заболяване. И за това, особено в днешно време, трябва да обърнем внимание и на по-подходящата храна за нас. Но все пак задачата ни в този нездравословен свят да се храним здравословно е много трудна. Но напоследък добрата новина е, че и младите хора, и много млади хора всъщност обръщат внимание на храненето, обръщат внимание на децата си какво ядат и ги проучават към едни такива добри хранителни навици с полезни и качествени храни. Да видим кои са все пак суперхраните в нашето ежедневие. Ами, това е чесън, това е зехтин, това е какаото, това са пчелния прашец, пчелното млечице, маката, спирулината, алоe вера и други храни. Те са определени по специални критерии. И как ни помагат? Ами и психически, и физически ни поддържат в една добра форма и кондиция. Помагат на здравето. Някои от тях подобряват метаболизма, помагат на имунната ни система. Съдържат много от тях антиоксиданти, витамин С и тези неща пък правят косата ни, кожата ни в едно добро състояние. Също така ги поддържат. Друго нещо, по този начин ние всъщност се подмладяваме, защото намаляваме биологичната си възраст. Правим я по-малка от календарната в повечето случаи. И хранейки се пък по този начин, се предпазваме или пък по-скоро има по-малка вероятност да се разболеем от лошите болести на нашето време. Сега ще ви кажа една мисъл,
на Рене Декарт, който казва, че здравето е първото благо и е основа на всички останали блага. Мисля, че сте съгласни с това. И за тези от вас, които искат по-дълго годините да са енергични и здрави, да се чувстват в отлична форма, ще продължавам да споделям някои неща в тази връзка, за да мога да им бъда в полза. А за сега, чао, до следващия път!